Нищо с тебе. Пак ли предрусваш? Иване, много добре знаеш, че не се другирам. Асе, ти си Да. ти си the big woman. Най-голямата твоя фенка и почитателка. Задай нас, задай. Ще го задая, я дай надолу. Завърти, тя слиза чак надолу. Носи ти си луда. Да, по тебе. Луда по тебе, ще си остана, дори да бъда жива рана. Пали си пияна, обаче как да стане? Не съм пияна, бе, в настроение съм. Настроен ли си? Да. Топ коноп на се. Какво правиш, бе, маме? Добре да му е. М, Дърви го тук, чукаме, знаеш. Кого, бе? Хи-хи-хи. На те приждам момчета, с кой чукам. Много ясно, нали съм ти жена? Какво си ми? Жена? Води откачалка мръсна наркоманка. Мгм. Аз Ела си... ми на гости. Не, Да? Няма не. Ти си... Вижте какво правят наркотиците. На се пей. Иване, пристани, ще те изключа. Пей. Изключимо. Пей. Няма. Дай малко мръсното кучеме, лай. Бай, Не. Ай на бай. здраве. Йок на Къде се, си? йок. Кое? Къде си? На Брацигово ли си или на Пловдив? В луната, виж на се, в луната я луната, виж как свети луната. Луната. Кажи да питам те къде си? А ти къде съм? Какво те интересува? На Брацигово си. Не, на Пазарджик си. Познавам тавана. Оле, мръсна наркоманка. Мгм. На се. Да. Желязо си. Желязо си. На се, желязо си. Колко килограма си, ма свиня? Каква свиня, бе, я виж каква съм слаба. Колко кила си, ма? Ела да ме дигнеш с големия ти чеп. Дебелия, големия пловдивски салам, мале, тандем за всеки ден. Да се от кой взимаш? Иване, Да. айде да се правим лайфови. Виж колко много почитатели имам и мале, гледай, 500 човека ни влезнаха. Наските си мръсна наркоманка. Иване, ти си страшен наркоман, алкохолик и секс маняк. За последното да, ама не от дърти. Да. Що не си признаеш, че искаш да ме чукаш? Наске, аз да ти Да. стисна циците, трябва да взема форцепс, онова дето вадат бебетата. Форцепс, разбираш. За да няма... Трябва да си отрежем ръцете. Да, добре. Да. И какво на се? Какво ста с мъжа ти? Казах ти, че няма мъж, стига вече. Добре, оня, дета и бе само. Нищо бе. Какво да става? Ще дойда да се изчукам с тебе на Пловдив. Мърса наркоманка. Да се, ти луната да дойдеш, няма да се щукаш с мен. Ще се изчукам. В детската ти стая ще има релакс, бейби. Боже, какво стана с тамбини, ма? Нищо бе. Приятели сме, що? Нали бяхте гаджета? Той е педарас, знаеш ли? Не е вярно. Мърсен педарас. Мърсен... Да бе, заради това има Какво? нищо. Заради ни балта е. Мърсен педарас, мале. Мърсен педарас.
Мръсен долен педерас. Мръсен педерас. Що ти ревнуваш ли от него? Аз не ревнувам. Uh-huh. Не ревнувам. Дори Да. не искам да разбирам как е от другата страна. Вместо че да е беше теб да тебат. А, Голямата ми разлика с Тъмбини. Мен не ме бата си скъпа. кога ще ми покажеш на какво си способен? Никога. Лошо ли ти бе? Лошо ли ти бе, наркоманке? Нали каза да са легавим, че да имаме гледания? Нищо не съм казал на себе. Няма къде да качвам чатове. О, Нищо не съм казал. Ти от 2 часа не спираш да ми пръщаш видеоклипчета. И аз ти казах, ти ми казах, ще пусна на аз ти казах какво е в 3 часа. Ти викаш, ми хуй, аз викам, пусна теб, ще гледам и ти викаш, ама влез. ще влезеш много ясно. Добре, тебе ще ми влезеш, ама и на друго място, между краката. No. Атанаска Арабаджиева ми викат, кралицата. Аз ти ще прекръстя в Инстаграм, кралицата Арабаджиева. Моля, не дай. Да, ще го направя заради тебе. Не дай. Да, нали знаеш, че аз съм твоята Инстаграм половинка? Виж колко си сладък. Ще те изям. Ам. Що пушиш електронни цигари, бе? Той напушва ли те въобще? Да. Да, бе. Съмнявам се. Кога ще има втора песен за мен на се? Искаш втора песен ли? Да. Добре, ама този път, че с видеоклипи няма да бързаш да я качваш и няма да ти я пратя, защото предния път ти я пратих и ти я качи без видео. Добре, айде, чакам с видео. Как се Ама ще съм гола. пипаш, аз да си как се пипаш. Че много ясно, че се пипам за тебе, за кой да се пипам. Но се, Иване? Да. кажи на се. Много си секси. Знам. Кажи нещо. Какво да ти кажа? Каква е